почти всеки квартал в София има необявена автомобилна писта, където се случват гонки. Основно това са големите булеварди. А МВР естествено отново се оказаха изненадани, че трябва да прилагат законите на страната. Помните ли как с гръмки изказвания беше обявено, че общините най-после ще могат да глобяват с собствените си камери джигитите, които превишават значително скоростта и дигат страшно много шум? Да, ама не. Въпреки че промените в закона за движение по пътищата влязаха в сила, те към момента не се прилагат. На въпрос на народния представител Божидар Божанов, МВР отговориха, че те просто не са готови да интегрират общинските камери. Съдебни саги и обществени поръчки. За да работят камерите, системата на МВР, така наречения ЕЦОН, трябва да бъде надградена. Обществената поръчка за това е обявена още през септември 2024 година, но, забележете, се обжалва в съда и делото още не е приключило почти 2 години по-късно. А без работещ софтуер, камерите са просто скъпа украса по стълбовете. Закъснели наредби. Задължителната наредба, която урежда как точно ще се обменят данните между общините и МВР, беше пусната за обществено обсъждане едва в деня, в който законът влезе в сила. Сега тепърва ще се отразят бележки и ще се чака обнародване. Вместо работещи пътни камери във всички големи градове в страната, гражданите остават заложници на обществени поръчки, на съдебни дела, безкрайна административна безпътица. Всичко това води до неистинска борба с войната по пътищата, ами един процес, който е оставен на трупчета вече повече от 2 години.